В началото на новата учебна година и есенния политически сезон, министрите се здобиха с ученически книжки. Изненадата им бяха подготвили членове на младежката организация на ГЕРБ, включили за оценка предмети като безхаберие, злоупотреба с власт, прозрачност и отговорност. Само 3 бяха щастливците министри, получили лично от младежите на ГЕРБ бележниците си. Пламен Орешарски обяви обаче, че ученическите му години са минали, а Николай Василев направи забележката, че не Ахмед Доган му е настойник, а Симеон Сакскобургготски. Ние ще се радваме да имаме обективни оценки. Благодаря ви. С тази кампания искаме да изразим позицията на младите, че ще продължим да следим и да оценяваме работата на министрите, като нямат повече право на отсъствие, на грешки, както и на поправка. Има ли някой министър според вас, на който сега по отговорност бихте могли да напишете 5 пример? Министър по отговорност, може би на Калфин, не знам.